Признайте си, повечето хора рядко го правят. Да нямаш много приятели не е случайност. Често това е резултат от определени психологически навици, модели на мислене и поведение, които затрудняват истинската връзка. Не става въпрос за срамежливост или интроверсия. Става въпрос за начин на мислене и вътрешен подход към хората. Първо, прекалено анализиране на социалните ситуации. Хората с малко приятели често мислят твърде много. Препрочитат разговори в главата си, разглобяват всяка дума, чудят се как са възприети. Това се нарича повишена самосъзнателност. Мозъкът постоянно наблюдава как другите ни виждат. Звучи умно, но е социален яд. Докато анализирате, не можете да се отпуснете. Другите усещат напрежението. Не сте студени, просто сте в мисловен режим. 2. Ниска толерантност към фалшивост. Тези хора забелязват веднага неискренността, фалшив смях, внимание цепещи действия, драма. Психолозите наричат това висока социална перцепция, умението да разбирате поведението на другите. Но когато виждате истината, преставате да се преструвате. Не се опитвате да угодите, не се ласкаете, не се впечатлявате. В свят, където повечето връзки са повърхностни, тази честност често изолира. Не сте груби, вие сте реални. Другите могат да ви бъркат с гордост или надменност. Трето, емоционална самодостатъчност. Много приятелства се крепят на малки зависимости и споделени емоции. Хората без много приятели обикновено регулират емоциите си сами. Това е емоционална самодостатъчност, способност да се справяте сами с чувствата си. На теория – сила. В практиката – понякога изолация. Връзките изискват уязвимост, а когато не искате помощ или подкрепа, другите подсъзнателно се чувстват ненужни. 4. Независимост и отказ от групово мислене. Тези хора мислят независимо. Не следват моди и тенденции само за да се впишат. Психологията нарича това ниска социална конформност, склонност да не се подчиняваш на груповото мнение. Това ви прави забележими, но и извън групата. Докато другите се смеят, вие анализирате. Докато другите следват, вие питате защо. Това ви държи честни, но и понякога самотни. 5. Трудност с емоционалния обмен. Някои хора трудно се свързват с другите емоционално. Разбират логиката, но не винаги умеят да покажат топлина. Това е трудност с емоционалната реципрочност, когато знаеш как да подкрепиш, но не винаги можеш да споделиш емоциите си по начин, който другите разбират. Хората може да уважават ума ви, но да се чувстват емоционално изключени. Надеждността не е достатъчна. Хората искат да се чувстват видяни, а не само подкрепени. Жестоката реалност. Хората не губят приятели за една нощ. Губят ги постепенно, с малки модели на поведение. Твърде бавни отговори, твърде малко емоции, твърде честни реакции. С времето мозъкът ви ценя истината повече от принадлежността. Не можете да фалшифицирате връзки. Не можете да променяте личността си, за да се впишете. Ето защо понякога вървите сами. Не защото никой не ви разбира, а защото малцина могат да ви последват. Не трябва да се променяте. Трябва само да разберете себе си. Ако искате да разберете как работи умът ви наистина, абонирайте се. Тук не говорим за мотивация. Говорим за психологията, която разкрива истината.